Кажете някаква прогноза за мача, Лечки ЦСКА. Точно 2 на 0, според мен, не съм чак толкова коментиран. Кой ще вкара? Е, някой. По-добре записате някой друг ден, честно. Това, че Гаджев ще играе, ще помогне ли на Левски? Предполагаме, че ще помогне, но няма значение, Левски бие с 4 на 0. 4 гола, кой ще ги вкара? 4 гола, 2 на Карвалю, 1 на Гаджев и 1 на Райков. Майта Левски по-добри отбор ли? Много по-добри отбор. Червените са трагедия. Вие как смятате? Ами да, биеме. Мачкаме. Колко? 2 на 0. Кой ще вкара? Гаджев или Райков. ЦСКА по-слаби отбор ли от Левски? Разбира се. Винаги. И само Левски! Але! И само Левски! Але! И само Левски! Але! И само Левски! Обичаме те! Не знам, ще ги биеме. Важното е да ги биеме. Сколко няма значение. Да смачкаме прасетата. Левски по-напред в класирането. По-добри отбор ли в момента? Как смятате? По-добре, да. Имат по-стойностни играчи. Дълго време не се е пълнил стадиона. Смяташ ли, че днес ще се напълни? Еми, определено ще се напълни. Сами можеш да видите в момента. Гаджев ще помогне ли на Левски? Ми естествено. Всички ще помогнат. Не само той. Вие, някаква прогноза за мача? 3 на 0. Карвалю и трите гола. Хетрик? Хетрик, да. Според мен е най-малко. Харесва ли ви играта на Левски до момента, това, което показват? Резервите нещо, не съм много очарован, ама става, да. Окей, доволен съм. Мисля, че много добре ще се представят днешния матч. По-добри сме от ЦСКА, така че няма да има изненади. Левски ще бие, според мен.